Български фолклор. Българският фолклор включва народни песни, приказки, легенди, танци. Те представят начина, по който българският народ вижда света. В традициите и в народното творчество се преплитат стари езически вярвания и нови християнски. В миналото българите са вярвали в много митични същества – змей, самодива, ламя, караконджо. С тях те са си обяснявали явленията в природата, а също и всичко добро и лошо в живота. В обредите на всички празници има много езически символи. Елементи от облеклото и храната са имали функция да защитават хората от зли сили. За старите българи слънцето е било жив човек. Те са свързвали деня с неговото движение. То се събужда, върви по небето, къпе се в морето. В фолклора има много традиции, които се свързват с периода преди женене. Много известен е обичаят лазаруване – преход на момичето от детство към предбрачна възраст. Празникът се провежда на Лазаров ден, който е 8 дни преди Великден, на различна дата, но винаги в събота. Младите момичета се обличат в красиви дрехи и плетат венци от цветя. След това лазарките хвърлят венците в реката и правят предсказания за бъдещия си мъж. Младите мъже участват в обреда коледуване. В нощта преди Коледа, Рождество Христово, коледарите ходят във всички къщи в селото и пеят песни с пожелания за новата година. Песните и танците са свързани с различните празници или с бита на българите. Например, някои танци имитират работата на полето. Във всички области на България хората са имали различен начин на живот. Затова имат различни народни танци и национални костюми – носии. Така се образуват отделни фолклорни области – шопска, тракийска, северняшка, македонска и други. Музиката за всички танци включва мелодии в неравноделен такт – 5/8, 7/8, 11/8 и други. Това е много интересно и необикновено, защото нито един народ няма фолклорна музика в такива тактове. Фолклорът е много популярен и в съвременна България. Много млади хора слушат българска народна музика и знаят и танцуват български народни танци. На празници и сватби българите не само ядат и пият чудесни български ястия и питиета, а всички се хващат за ръце и танцуват хоро. Възрастни и млади, мъже и жени, всички заедно танцуват. Това показва обединение, приемственост между поколенията и принадлежност към един народ, който пази своята история и национално достоинство. Наше очередное занятие подошло к концу. Надеемся, оно было полезным и познавательным. Смотрите видео и закрепляйте знания с помощью упражнений на нашем сайте strangerschool.com. До встречи на новых занятиях. Успешен день! До виждане!